Здравейте, приятели! Аз съм Васил Давчев и споделям в своите видеа приключенията ми от различни точки на България. Обичам да посещавам както водопади, така и скални светилища и да се разхождам по различни акопатеки. Споделете ми долу в коментари, кои са вашите любими дестинации и къде бихте тръгнали точно в този момент, ако имахте тази възможност. А аз, от своя страна, потеглям към своето следващо пътешествие.